Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Владимир Георгиев ни връща отново към финалното състезание за 2021 година с един конкретен въпрос, който е свързан с това, необходима ли е някаква дистанция между автомобилите тогава, когато се движат в рестарта на състезанието, в самия край на преварата в Абу-Даби. Не трябва ли по някакъв начин да има цял автомобил разстояние или някаква друга дистанция, защото имаше съмнения дали в крайна сметка Макс дори в определен момент не минава пред Люис, което категорично е забранено от правилата. Впрочем, един от протестите, които Мерцедес подадоха след края на надпреварата, беше именно за това, че Макс е изпреварил Люис при рестарта на състезанието. Не, няма изискване за подреждане на автомобилите един за друг при рестартиране на състезанието. Има две много важни линии, така наречените линии на сейфти кара, т.е. местата, от които започва реално да се подрежат автомобилите за рестарта и вече къде точно се намира тази линия от ключово значение. Спомняте си Моджело миналата година, как точно се подрежат един до друг. Автомобила, който се намира по-назад в колоната, просто няма право да бъде пред другия автомобил. Ако това се случи дори в подготвителна обиколка за самото състезание, може да последва наказание. На времето имаше подобен случай с Михаел Шумахер още в онази епоха, макар че правилата от тогава има толкова много тълкования и различни промени, че може би не всичко е съвсем актуално в настоящия формат. Но затваряйки въпроса, просто няма право пилот, който се намира по-назад в колоната, да мине пред другия. Не е длъжен обаче да бъде цяла кола зад него или нещо подобно. Така че на няколко сантиметра при рестарта сме виждали много пъти как един автомобил застава зад другия и просто вече използва по-добра траектория, примерно при атака на първия завой, било то от вътрешната страна, било с по-късно спиране, било от външната страна, ако там, примерно, сцеплението е много по-високо. То това е, което можем да кажем по този въпрос. Това беше обаче един от многото, как да кажа, съмнителни моменти в финалната надпревара за 2021 година. Само един от многото. Според мен Мерцедес можеха да протестират и за движението на Макс Верстапен пред Люис при рестартирането на състезанието. Макар че окей, той не смени при спиране с посоката, но там също тълкованията са изключително широки и както видяхме, в крайна сметка всичко завърши с един много голям скандал. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.